Здравейте хора, в днескашната класация ще видите топ 10 най-странни рекорда на Гинес. Американецът Чад Фел надува балонче от дъвка с диаметър от 50 см или това е равно на 20 инча, което е малко повече от дължината на моя монитор, която е 17 инча. Той успява да постигне рекорда без ръце на 24 април 2004 година. Рекорда за най-много изкачени стъпала е държан от Ли Лонгнун от Китай, 36. Сега ще се питате защо 36, аз ги изкачвам всеки ден. Тя го е направила на главата си. 36 стъпала на главата си. Това е непосилно дори за мен да направя само едно. Рекордът е поставен на 5 януари 2015 година. Рекорда за най-тежко тегло, подигнато на ухото на човек, е 15 кг. То е постигнато в Англия от Джони Стрендж или на български Джони Странния, което ни дава обяснение за много неща. Рекордът е поставен на 14 октомври 2005 година. На 7 позиция се нарежда рекорда за най-много балансирани лъжици на лицето, 31. Рекордът е държан от Далибор Ябланович в Сърбия, нашата съседка. Той е поставен на 28 септември 2013 година. Рекорда за най-много счупени дървени тоалетни седалки с глава за минута е държан от Кевин Шелей от Германия и е поставен на 1 септември 2007 година. Броят на седалките, които той е счупил, е 46. В една минута той е счупил с главата си 46 седалки. Представете си да си блъскаш главата в тоалета. На пета позиция се нарежда рекорда за най-много щипки за пране, защипани на лицето на човек за една минута, и това са 51 щипки. Рекордът е постигнат от Силвио Саба в Италия на 27 декември 2012 година. Котката, на която много хора биха завидели, Бляки, е последната оцеляваща от 15-те котки, които Бен Реа отглеждал в имението си преди да умре. Той завещал $12 милиона на своята котка и нито цент на своето семейство. Така че тази котка е записана в рекордите на Гинес като най-богатата котка на планетата Земя. През 26 юни 2013 година в Турция е постигнат рекорда за най-тежкото тегло, вдигнато от човешка брада, 63 кг, което е все едно неговата брада да ме обхване и да ме дигне до небето. Човекът се казва Атанас Контрисмас. И абсолютният победител в нашата класация за най-странните рекорди на Гинес е държан от Шридхар Чилъл, който има най-дългите ногти на една ръка в света, с обща дължина от 909 см, 358 инча. Той е постигнат в Индия на 17 ноември 2014 и с това приключва нашата класация за топ 10 най-странни рекорда на Гинес. Надявам се клипчето да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да ударите по един лайк и да коментирате отдолу какво точно ви е харесало или какво не ви е харесало
и да дават нови идеи за бъдещи класации. Благодаря!